здравейте, приятели! Бандът Крут много правят криница. Този път, този рунд, ще търси Жупавлов. Миналите рундове може да ги намерите тук. Мисля, че много добре. Кога тръгваме? Айде! Айде, почвам! Идем! Мучите го. Довиждане, мили приятели! Довиждане! Беше ми приятели, се видим в хижата! Добре! Само звони като става. Няма проблем. Нерви, това му, а? Чакай, че ще се сгубя тук. Защото тук нищо не се вижда. Давай. Завърши къде съм си. Трябва нагоре, не може на този етаж. Горе и по-горе само. Офи задник отново. Имаш ли да има така? Никакви вати. Много шик. Аз съм се намерил топ мястото. Там Цулака да си им помогне. Тим да помагам на Ач. Да, тук. Е, това ми е точно тук. По-голяма част от тия, които гледате, бащите ви са имали такъв в едно време. Или дедовците. Дедовците на 100%. Общо взето, тавана. И сега какви глупости я говоря, то... Някой тича от нас в момента. Някой тича, да. Но те не знаят, че аз знам всички места. Добре, Арс, качи. Аз ще го мислим. Дай. Добре. Тук ще бъде моето място. Ето го, Денис. Ай, бързо му помагам. Телефон и лаги. Аз направо трябва да гаса. Да. Това е много тегло, бъде. Това е едно от най-тегълните неща. Там е Денис. Е там, да. Това ни моля се. По принцип, нали, чувствайте се, думкате се отзад, аз ли съм Усман Паша, ти ли си, нали, цар Соломон, нали, аз моята работа сега ще я свърша, защото до сега върших другата, сега ще свърша по-важната. Значи, имаме още 2 минути и тръгваме. А къде можеш да се скриваме? Тук е на горния етаж? Това е перфектно. Само тук е долу. Тук е долу? Да. Не, тук е и горе на килото си. Тук е и горе. И горе беше. Успех.
Значи Фофи няма права неговите прости, няма да има плескания, няма да има крещения, няма да има такива работи. Излизам, търса си и ще ги намеря. И затова ще си дам някакво време. Примерно, като тръгнем след 2 минути, ще ги намеря всичките за 10 минути. Обещавам. Ще тичаме ли? Не, няма да тичаме. Просто, както казах, като бях малък, нямаше кой да ме бие на тази игра. Охо! Нищо, че не спечелих нито една, но... Нали, това е друга тема. Ветеран си, значи. Е, той се предаде в Офи. Въобще взето последния рун. Е, в Офи се предаде, ама... Нали, толкова не беше пляскането, там чукане и така нататък. Тегаво. Това е... Бара. Ето го. От тук, като човек влезне. Веднага като влезне, би погледнал на са. Аз обаче съм тук. После на там има път. Живи. Надявам се да стане. Там ще се крие. Тук, може би на моя етаж. Всъщност тук се намира кухнята. И така, дами и господа. Мисля, че това ще е тега фронца. Жупа вов. Да ли става за пиене? Захарчета искате ли? Предлагаме, заповядайте на оператора. Вземете. Заповядайте. Много добре грежи. Малко е, нали, постен, ама сега какво? Такива имаме, такива даваме. Все пак ограничен бюджет. И мисля, колега, да тръгваме. Да! Не отиваха на там, защо отиваха на там? Между другото на входа предполагам, че пак се води. А нали търсим от горния етаж? И на това търсим. Не, на това не. Мазето няма да играме, така ли? Тука не. Виж така се разбрах. Аз не съм чул какво се разбрах. Сега ще не разбрах. Аз снимам боя на хлам. Така. Come out, come out, where you are. Тука мога да усад. Възможно. Не. Фак. Имах надежда, че мога да има еко тук. Ето тук беше едно чешмитко на този стол. Мили. До лопатите. Така. Продължавам. Обчете се взема. Попадна. Не е достатъчно. Работи. Просто ще го придържа земята. А то си сфузи назад или какво? Не, да. Добре, ако сума на нещо.
Почваме от тук. Размирах се на два пъти, на два пъти. Първия път погледнах тук. Не ме видяха, след това пак минах и пак не ме видяха. На терасата е няма хубаво, е? Да. Така. Така. Обшет. Много интересно, Фофи къде се е скрил. Защото кажа, че ще е много епик. Ще да даде 100% от себе си. Да видим да е тук. Тук е някаква ярка стаечка. Пухчо. Здрасти. Как си знаеш, че ще е някой от малкото? Не, не, на какво си станал, човек? Знам на какво съм станал, но реших да съм Оуин. Разбил се. Това ми хареса. Леле, мале. Това ми хареса тази локация, брат. Бях като някой йога. Като йода беше по-скоро. Не, не, йога не мога да се очекне така, брат. Той е дърт. Давайте. Си бейби йода. One, and drop dead! Ха! Толкова съм ги видел, че бях първия намерен мамка му. Викаш най-лесно, най-готино. Почиваш си. Да. Ама качулката ти е на нищо. Е, да, то добре, че е качулката. А не е косата, брат. Е, да. О, тук има някакво. Какво? И това е като някакво на Адолф Хитлер. На мезар. На а, не. Това е такова наци... Дъждобран. Наци дъждобран. Най-доброто. Ох! А! Майка му дъждобран. Отново! Сега път се изсипа. При малко ми падна прожектор. Ачо, пак се изсипа. Намерили са усата. Усата е най-черен. Той само, той е така. Как да не бъде намерен от това копене? Ето по някой не верва да се забие. Да, това ще е. Това е стъклена вата. Азбестос. Малко от. Да видим, Чичо Митко да не е за пернето. Не, не. Няма не мисля. Не се вижда бира. Ако имаше бира, която стърчи от пернето, ще е за те. Що не се вижда? Май си намерих ме за това. Абе, на добре, това ще не играме, да? Не, не играме, да. Оттам тръгне. Давай, давай. Аз пак не съм разбрал. Браво! Ма аз ходил си правим техниката, аз се взима аз такива неща. Това не ми е работа. Ти си нашия режисор, бъде, ти трябва да кажеш. Никой не ме слуша. Е, защото не знаеш как да режисираш и хората. Трябва да им се кажеш. Копа е некоя, ако не се е мощнал, като тия всичките чаршафи. Кичете си, да, сложно.
Как го намери обаче, това беше топ локация. Ако бяха сгънати като другите, дайте. Ама те ги нахвалиха тихо. Внимай. Бата, аз ли съм първи? Си втори, осата е първи. Smart Advisor. Днеска сме Stealth Advisor. Абонирайте се с Smart Advisor за нови съвети в избора на техника. Хвайка тениса. Аз се измъкнах този път. Тегово. Кой беше там? Денис! Чи ги съм ги да хвърли върху мен? Ако бяха сгънати, викам... Да, иначе е дали ги пана и ги изхвърли върху мен. Викам всичките други са сгънати. Да, не съм това. Ти как си снимал по тия чершаф, Иван? А? Трудно. Само повече, това е поръчено. Тук е тегарата, като преди се бих забрал на това място, където сега. Знаеш колко смеш, че те ще бъдат... Аз си двам дишек. Едвам дишек. Играем тук на криленица. Толкова съм изморен. И... Студа ме. Да. Тя е моята родина. Моля има някой да се беше чул. Така ли? Как ще ги запечката мога да имаш? Аз очаквам Фофи да е някъде, където просто не може да се събере. Да. Очакваме, не очаквам от Фофи. И пак да е Офи и не се представиш. Тия подбори Лазари ще държат много. Затова, ако някой тръгне влиза, ще се опитам да държа вратата с едно. Все едно е много заключено и няма връзът. Си помисля, че е заключено или че има нещо много голямо отзад. И все пак, докато те не могат да ме намерят, абонирайте се и за Smart Advisor. За по-добри съвети и в избора на техника. Се ти внимай какво ще ти е радост, бреква да гляда там да ме изсипеш. Аз ще ги предупреждавам, като влезе на някакви такива неща, аз тупам. И да се обрадат. Стането с това тук във фриза. Да, и сега да затворяме. Е така при на Tomb Raider на PlayStation. Това беше единичката. Затварях този иконова. На хладилник. Я не могу на меня на кучу-то. Я не могу на меня.
Джокер. И затова думкам по вратата. Ама тук в това кашена дали мога ги чуя. Смисъл, аз въобще не мога чуя, ако някой вика нещо. Но свиркането го чуха. Е това, провери го. Е това, за това. Мога да му запали много. Как никой не се спи? Може да запали много тежък огън. Е, защото се вижда. Да, и всички го пропускат. Да. Сейфти сме. Всичко е наред. Няма кой да ни питне. Два пъти минаха покрай мен. Не мога да ме питнат. Аз съм най-добри в този бизнес. Данчо, учи се от мен. Маняк, ще ти изсипя. Където те намериш, ще те воля на макалари. Данчо, бе в Сетана. И те воля в Амстердам. И те закачам на една витрина. Мамка му. Да. На горния етаж играме ли? А? Ще пак проверим, защото те могат да стелят от един лекция. Да решат да бягат някъде. Тук ще може да няма всичко си тук. Да. Няма никой. Добре. Я се и само е тук да видя. Да. Няма никой. Де е? Ей, давай нагоре. Аз не съм мърдал. Не, ма как си се ти посадил ме да ме? Аз не имаше да се сети тук да дойде. И аз... Ти па такви места избираш, дето се схващаш целия. О, майко. Аз кой съм подред? Трети си. Втори човек. 15 минути. Добре, давай на горе. Аз лече ме ти скоти. Ти ги надей, аз ти го си сваш. Но има ти така лес. Аз лече ме ти скоти. Аз лече ме ти скоти. Това е сянката на тиквата. Виж, че е потръпава. Не. Потръпава. Беби, мъжете имат много по-добра сърце. Снимай горе. Добре, Фофи на кеф и още не сме намали, иначе... Значи някъде се е заринал с лайна. Те може да се върнал и в стаята да не стъпва. Може. Аз съм на втория етаж, нали? Той Фофи читва между другото в миналата криница. И се качи на етаж, който не може. Аз съм там си така ли? Да. Тоест влезна на място, където не може в миналото. Така че очаквай да читва, момчето. Дали? Само е така за фъна. Но я съм. Бата, какви сте стени, бе? Ей, дай, тук е горял. Ами някъде е мухал. На втория етаж съм. Не съм си объркал етажа. Тук е построено. Чисто. Тук ще бъде. Ба си ти е много добре се скрили, бе. Чак не го очаквах. Слой. Та върта не беше така. Бут тут бе. Его е читера! То ще говорим за читера! А бе, само той ли е там? Да, аз си мислих да преместя леглото пред вратата. Не, но ще се чуе. Ти тука?
Ако на мене говориш, не те чувам. А, добре. Забрех си бирата. Забрех бирата. Трябва да си я взема. Аз тук просто не мога да мръдна. Да, ти не можеш. Имам точно 5 см от носа ми до шкафа. Дело. Е, бати ти, как се скри? Чак съм приятел, знаем сега. Кой останаха? Ачо. А, Синди. Чичо Митко. Чичо Митте. Тук е бая празно, бе. И няма никой. Маш къде не провери? На терасата горе. Той пак се бои част от етажа. Ето не е затворен с такова? Да, ама пак се бои част от етажа. Ви ще го видя, да. Добре, защо няма никой зад вратите? Защото е тъпо. Няма да видя. Нак-нак. Това ми беше първата локация. Ара да е нак-нак джокс. Гуснер. How are you? Заспахте ли? How are you? How are you? Чай, тази ги отворя вратата. Измислим един биц тука. Майка ти е толкова дебела, че като диша и се отваря вратата. Защото ние дишаме и топ по себе. Толкова се радвам, че ни намерихте. Това измръснахме. Да се раздвижите малко. Аз като цяло съм оставил телефона да снима и само говоря без да се вижда нищо. Ама то нормално. Тук просто няма как да... Ако държа телефона, ще ми снима върха на носа. Толкова е близо. Аз ти покажа как се разкрия. А чакай с хората беше близо. Моята мисия за бира продължава. А? Отивам за бира. Отивай. Отивам за бира и се връщам. Е, добре, аз съм тук. Да, да. Нема къде ходи. Да. Айде, брат. Ай. Успех. Да видя колко време снимам. Вече са... 26 минути. Те са точно над мен. Там. Ах. Там, ачо е? Ачо, следва.
Ого! Данчо! Данче! Кагуранче! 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 Добре, тия връщи, аз ще ги поварям още. Кагуранче! Тук бях? Да. Не, обри, глезе на мъж. Аз трябваше глезе на мъжкото, защото така. Как се приятели? Искате да видите това нещо във вашето ръкло? Пати глупостите говоря. Добре, тук може ли да се... Влез от тука директно. Те мога да избяга, ако да ви кажеш. Да. А определено тъмно е по-тегло. Да, тегло. Как е, който се знам? Ти представиш някой? Да, представам се. Отдих малко да влезе въздух. Тук ще се задуша. А че продължава да е там долу? А? Снимам. А че продължава да е там под легена. Където го наместих. Денис беше тук, където съм сега. Ама, го намериха. И сега аз опитам. Опитвам съм тук. Носим биричка. Ей, тази биричка. Денис нямаше бирички, затова го намерих. Абе? А? Чуваш ли ги другите където? Не. Нагоре ли ход? Дотиваха нагоре са. Ам тук май ще си замръзнам. Бате, и аз ще умра тук. Знаеш какъв е проблема? Да? Знаеш какъв е проблема? Къв? Разлях си бирата точно където лежа. Данчо лайфа се напика. Пак ще дрейфа. Пак ще дрейфа до вечера. Него е тук, бате. Разлях бирата. Хвърли един чершав отгоре и няма проблеми. Да, има бая чершав, аз ще го направя. Има, има. Това, че са двамата се качили, нека не са се направили на нищо. Аз за това си мисля, че на стелпата... Всъщност знам, че може и да постелпа малко. Но Ачо би трябвало да се избутал на ги. Мога са нека е зад. Мога се върна там, къде почнахме. Данчо лайфа пуши в кревата. Данчо лайфа пуши в кревата. Какво се случва под отделата с жена ти? Речи, чуданчо! И то рунт стана бедок. Аз не съм спирал въобще и съм на... 45-та минута. Мамка му почва да ми изтърпва лявата ръка. Я тихо всички! Блъскай се, бъже. Да. Блъскай се! Ау! Чухме звуци от някъде. Използвам жокер, не се искаш, ама... Тук влизах ли? Не знам.
Дай се надолу. Въртата сама се затвори. Добре, добре. Не ми свърши бирата. Свърши ми бирата. Еми, аз нямам въобще, така че... Фак! Аз трябваше и твоята да взема, защото и твоята беше там. Аз му ти стигна. А, така ли, добре. Ей, да. Да? Ако ги чуеш да приближат, кажи някакъв... Сега. Ми. Още един жокер? Или някъде от тия стаи? Я ти го ти. Блъскай се! Бате, не знам, ама с колко... Да, те... Коповете са силно. Всичките са. Те намериха. Къде си тия, бе? Тук е го намерихме, Денис. Не. Брат, Ачо си в бара, зад вратата, Ачо си изпусна апарата, беше е така, е тука му беше апарата, аз бех е тук. Като си го оправиш. После вие като влезахте пак през бара, аз се скрих зад него, зад бара се скрих. Аз минах през някакъв път и през бара, пак. Само в бара стоях, после дойдох до тука, почнах да се завивам. Обаче ми стана скучно. И познай какво? Реших да отида до бара да си взема бирата. И си взех бирата, дойдох до тука и спих си я. Полях се с бира, лежах в бира по едно време. Втори или трети път влизам в тази стая. Шилбафов и не ме намира. Този път беше много близо. Но намери Танчо лайфа. Ачо е тотален победител, мъжи. А да го търсим? Е, да. Аз го знам къде е. И аз го знам къде. А ти къде ли кой с вратата си бил? За тази вратата ли? Да, не знам да е това вратата, тук е стъкната. Тук? Да. И ви снимах. Да, че е бил за стъкната. Копа лека и честно. Аз тук изпуснал нещо, бе. Точно е тук. Копа лека и честно. Аз не съм въобще да се загледал там. Е, добре, как ще го видиш? То се вижда. Вижда се силуета, ама аз бях с гръб. Ти не очакваш да погледнеш, да. Ти изобщо не гледаш на това, ти го изключваш, защото е стъкло, брат. Аз бях ще го търсиш ли някъде там по ония го беше? Добре, айде! Добре, викаме ли го? Ачо! Ачо, излизай! Мисля, че спечели. Не мога! Помощ! Бат Георги, задушавам се! Не, всъщност, я стой! Стой, нека сме на стелю! Той искам да видя! Стой, нека те видя! Хай! Ачо, излизай! Бат Георги! Е, там фъгъл! Виж къде съм набил, брат! Гледай как на фарлях, бате, легенди, бате! Това няма шанс! Няма шанс! Аз го знаех, че е тук, обаче се чуда. Здравейте, дами и господа. Се чуда дали е излезнал. Викам, няма да си... разпутвам нищо, няма да набичам да ви го издам. Много добре. Сила, брат. Мислих, че тук няма ми изтръпне нищо, но ми изтръпна лявата ръка. Ти ли връзвам? Направо скандално. Много добре. Най-добре в този бизнес. Да. Най-добрите в този бизнес сме се събрали тук.